това, че вие сте тук събрани три партии, които не спечелиха изборите, е факт. За съжаление, предстоят предсрочни парламентарни избори. И колкото да ви е мъчно, ще бъдете много по-малко и разпределението на политическите сили ще бъде съвсем различно. Защото българските граждани видяха това, което вие им показахте, че „Атака” и ДПС са едно. ДПС и комунистите, които едно време сменяха имената, които събаряха църкви, сега ходят на първите редове в църквите да се молят и да искат индулгенция. Моля ви за ред в залата. Моля ви. Моля ви са. От толкова обяснения... Процедура! Процедура! Да, процедура! За да направим процедура, трябва да се успокои залата. Уважаеми народни представители, вашата радост да ви гледат българските граждани и в момента трябва да ви владее.